Много хора се молят, когато отидат на църква. Но какво всъщност се случва, когато се молиш? Какво ако ти кажа, че когато се молиш, се случва нещо повече от просто изричане на молба? В момента, в който започнеш да се молиш, се случват огромни промени в духовния свят. Библията ни показва, че молитвата не е празен ритуал. Тя носи освобождение, мир, сила, радост, носи ни Божието присъствие. Но има и нещо друго, което повечето хора не осъзнават. И в края на видеото ще ти покажа най-важното нещо, което се случва, когато човек истински започне да се моли и защо Бог отговаря на някои молитви, а на други не отговаря. Много хора гледат на молитвата като на религиозен навик, но в Библията молитвата е представена като много силно оръжие за закрила и защита и за разрешение на проблемите на човека. Тя не е просто говорене, а жива връзка с Бога. Христос сам се молеше постоянно и ако Божия Син се е молил, колко повече ние имаме нужда от молитва. Когато се молим, ние влизаме в Божието присъствие. Първото нещо, което се случва, когато се молиш, е, че се приближаваш до Бога. Написано е: приближавайте се към Бога и Той ще се приближава към вас. Яков, 4 глава, 8 стих. Молитвата не е просто празни думи към небето. Тя е момента, в който сърцето ти влиза в Божието присъствие. И колкото повече се молиш, толкова повече започваш да усещаш Неговия мир и водителството в живота ти. Когато човек се моли, той получава мир. Понякога обстоятелствата не се променят веднага, но молитвата променя теб. Написано е: и Божият мир, който никой ум не може да схване, ще пази сърцата ви и мислите ви в Исус Христос. Филипяни, 4 глава, 7 стих. Този мир, за който се говори, е свръхестествен мир. Той не зависи от ситуациите и молитвата успокоява сърцето и ума на човека и дава сила да се справи с проблемите. Това, което също се случва, е, че Бог започва да те променя. Много хора се молят на Бог да промени обстоятелствата, ситуацията, в която се намират, но често Той първо променя самите нас. Написано е: и не дейте се съобразява с този свят, а се преобразявайте чрез обновяването на ума си. Римляни, 12 глава, 2 стих. Колкото повече време прекараш с Бог, толкова повече започваш да мислиш различно и Той ти показва как да мислиш и как да разрешиш проблемите си. Когато човек се моли, той получава сила в битките. Вярно е, че молитвата не винаги премахва битката, но тя дава сила да преминеш през нея. Написано е: всичко мога чрез онзи, който ме укрепва. Филипяни, 4 глава, 13 стих. Има моменти, когато човек се чувства изтощен, слаб и обезсърчен, но след като човек се помоли, идва свръхестествена сила и тази сила идва от Бога. Когато се молиш, започваш да виждаш ясно ситуацията, защото Бог започва да ти дава мъдрост и яснота. Когато умът ти е объркан, молитвата наистина може да помогне. Затова е написано: ако на някого от вас не достига мъдрост, нека иска от Бога. Яков, 1 глава, 5 стих. Понякога отговора не идва веднага, но чрез молитвата Бог започва да подрежда мислите, посоката и решенията ти, така че ти да получиш най-доброто. Когато човек се моли, сърцето ти се променя. Истинската молитва променя сърцето. Гордостта си тръгва, гнева
започва да отслабва. Затова и Давид е казал: сърце чисто сътвори в мене, Боже. Псалм 51, 10 стих. Молитвата не е само да поискаш нещо, но тя е начин, чрез който получаваш общение с Бога и Бог работи вътре в теб. И сега най-важното, което хората пропускат. Молитвата не е просто начин да получиш нещо от Бога. Тя е начин за общение с Него, да бъдеш близо до Него. Много хора търсят само отговори, но пропускат най-голямата награда. И това е Божието присъствие. И когато молитвата се съчетае с пост, това става едно от най-силните духовни оръжия. Защото поста смирява плътта, а молитвата приближава сърцето до Бога. Написано е: този род не излиза освен с молитва и пост. Матей 17 глава, 21 стих. Когато човек започне истински да търси Бога с молитва и пост, много неща се променят. Сърцето става по-чувствително към Божия глас и ние може да чуваме какво ни казва. Вярата става по-силна и Божието присъствие става по-реално. Написано е: търсете Господа и Неговата сила. Търсете лицето Му винаги. Псалм 105, 4 стих.